Здравейте! Изключително ми е приятно да споделя и да разкажа за нашата образователна институция, която се състои от частна детска градина Quest и частно основно училище Quest. Тази година институцията ще бележи 28 години от създаването си. Всички знаем, че особено след COVID-а мерките изключително много се прецизираха и изключително много се повиши следенето от различните хигиенни организации, които редовно ни проверяват. Мога да кажа, че ние сме щастливи, че имаме прекрасни партньори в това и именно нашите партньори са Линстром, които изработиха прекрасни изтривалки в детската градина и в училището. Те не само са брандирани, но внесоха едно весело настроение и определено ни помагат, за да поддържаме прекрасна хигиена в цялата сграда. Вярвам, че тази година, която измина в партньорство, няма да бъде последната. Ние ще си партнираме и за бъдеще и вярвам, че заедно можем да работим върху нови проекти и нови предложения от тяхна страна, защото те са изключително изобретателни, изключително интересни. Винаги ни засипват с интересни предложения и вярвам, че ще намерим път за нови партньорства.